Добре, мисля, че вече се събрахме. Бих искал да ви представя следващия спикър, който е част от DevOps екипа на SiteGround вече 13 години и днес ще ни разкаже за по-лошите практики при писане на код и по-забавната част от това. Така че, моля аплодисменти за Живко Ангелов. Здравейте! Благодаря за представянето. Job Security, така доста любима моя тема. Преди да започна, само искам да вметна така съвсем деликатно, ако някъде началниците гледат или слушат, че нещата, които ще говоря, всъщност не ги мисля, честно. Направо да започнем с тъмната страна. Колко хора от вас знаят какво е Dark Deb? Яко. Сигурен съм, че повечето от вас знаят, ама просто им обягва в момента терминологията. Dark Deb, или на български, тъмен дълг. Това е нещо негативно, като всеки един дълг, което в текущия момент наистина е нещо безобидно, но дългосрочно може да нанеси доста сериозни щети. Това е всъщност уязвимостта в вашата IT система, която е невидима до момента, в който тя не се случи. И когато се случи, последиците са просто катастрофални. Dark Deb също се случва в най-неподходящия момент, а именно по разни празници, отпуски и така нататък, когато екипа е доста ограничен. Защо ви казвам това? Каква е връзката между Dark Deb и Job Security? Както казах, това е нещо невидимо, но от друга страна може да бъде нещо доста добре организирано и осъзнато явление. И тогава вече говорим за висша форма на Job Security. Казвам се Живко Ангелов. От 13 години работя в SiteGround, като, както стана ясно, в DevOps екипа съм. Преди това няколко години съм бил и системен администратор. Много харесвам такива програмисти, оптимисти, които, така се казват, сега правим един патч от съблекалнята, качваме горе и всичко е точно. Сега дали е точно така, наистина не знаем. Какво е Job Security? Като бях по-малък, имах един приятел, чийто баща работеше в ТЕЦ-а и настанаха времена на съкращения и доста хора загубиха работата си. Питат го него, нали, човек, ти колко време, колко години работиш в този ТЕЦ, не се ли преценяваш, че нали, ще бъдеш съкратен или нещо, ще останеш без работа? И той съвсем лежерно се отговаряше такова, как ме ли ще уволнят? Ви знаете ли, че аз ще взема едно малко устройство от ТЕЦ-а и ТЕЦ-а ще спре после година, наред най-големите инженери не могат да го подкарат. Това малко устройство аз наричам Job Security. Това е знанието, което само вие знаете как работи. Нещо, което само вие знаете как сте го писали и когато се щупи нещо, само вие сте човека, който може да го ремонтира. Това е една реална така снимка от един мой колега, който по принцип за него синоним на Job Security е Secret Knowledge. Нали? Сега не знам дали е точно така. Ако трябва да се върна пак към Dark Deb, това е наистина нещо, което е сериозно невидимо и дали може превантивно да се борим с него, истината е, че няма как да стане това. Извинявайте. Това не е нещо, което като в програмирането може да го разбим на съставните му части, да го изследваме. Dark Deb се случва тогава, когато всички неща работят заедно. Работейки така по-дълго време, над 10 години на една работа, ние неосъзнато, без да искаме, съставяме своето Job Security. Защо е така? Хора, ние се развиваме през годините и ако, примерно, отворите един код, който е на 10 години, нали, само вие ще знаете какво сте имали предвид тогава, но така или иначе съвсем интуитивно ще се го пачнете, ще се го екстендите по някакъв начин и ще създадете това розово чудовище, което наистина през годините ще се бори за работното ви място и ще ви държи стабилни. В следващия слайд искам да покажа някои така трикща как да си отгледаме това чудовище. И истината е всъщност, че искам да покажа как
това чудовище всъщност ще се бори с всякакви QA рицари, млади програмисти и наистина ще ви бетонира работното място. Истината е, че друга обаче, че просто искам да покажа как с лоши практики може наистина да станем по-добри евентуално. Сега едва ли съм аз точно човека, който ще ви направи по-добри, но пък обещавам да дам всичко от себе си. Job security и програмирането. Като програмисти имаме най-голямо поле на изява. Тоест може да се раздаваме много в job security-то. Защо е така? Ами, програмирането не е точно наука, хора. Програмирането е нещо супер субективно. Тоест там има фактори, които като стил на програмиста, емоционалното му състояние. Трудно може да влезеш в главата на програмиста. И като цяло работата бяха направили преди време един експеримент. Събраха група програмистчета, и които трябваше да свършат някаква определена работа за един ден. В края на деня кола се изтрива. И на другия ден се започва наново. Накрая сравняват двата резултата и се виждат доста съществени разлики. И това в рамките на една година. Какво говорим, нали, за повече? 10, например. Във всяка книга за програмиране започва с основни неща, които се учат, са променливи. И до ден днешен да намериш подходящото име на променлива, това е доста трудно и доста време се консумира. Ето някои основни стъпки, които бих ви посъветвал. Купете книга с имена на бебета и на случайен принцип просто си кръщавайте променливите. По този начин, вашия код се изглежда красив. Променливите не носят абсолютно никакъв смисъл, което това е нашата цел. Идеята е да объркаме мейнтейнера. Другата доста по-адванс техника е да използваме променливи от една буква. Тук пак имаме плюса, че абсолютно нищо, никакъв смисъл не носят в кода, но пък имаме и плюс, че трудно могат да бъдат сръчнати. Дори най-сложният греб да се измисли, няма как да ги хвани тези променливи. Ето тук един съвсем прост пример. Съм направил едно форче с разни буквички, цифрички. Технически е ясно какво се случва, но смисъл никакъв. Използвайте също имена на променливи, които са супер подобни. Тоест разлика с по една буква, дори само с някакъв кейс. Любимото ми е parse lnt и parse int. Доста объркващо. Може да си играете с големите и малките букви, както е във втория пример. Hashtable и hashtable с голяма буква. Каквото и да правите, каквото и да струвате, хора, бъдете абстрактни. Вашата променлива трябва да значи много и същевременно нищо. Пример, любим мой е data. Наистина твърде голям обхват има в нея. Като български програмисти също има един много готин плюс, че мога да използваме шльокавица. Всеки, който комуникира с човек от среща, който говори на шльокавица, знае колко е трудно да го разбере. В програмирането е същата работа, използвайте шльокавица. Любимото ми е хранилище. Ако ви се падне чуждестранен мейнтейнър, този човек ще изпадне в шок. Може да миксирате също множествено число от различни езици. Например, както може да използвате букс, така може да използвате и книги, и статии. Отново голям шок за чуждоязичните. Преизползвайте имената. Използвайте глобални и локални променливи с едно и също име. Даже нещо повече. В един блок преизползвайте локалните variables. Значи, мейтенера, като отвори кода, той трябва да е абсолютно наясно в какъв скоп се намира. И друга техника, която е много добра, за да загубим времето на мейнтейнера, е правете несъответствия. Ако пишете web апликация, на фронтенда, ако полето ви е постал код, съвсем така неволно в бекенда го направите да съответства към zip. И така може да разбъркате и другите в полета. Много забавно става. Друга техника е да използвате термини от математиката. Ето един пример. Изглежда съвсем просто, но когато мейнтейнера отвори този код и мозъка му започва да работи последния начин. Той вижда някаква скоба и някакви плюсове, но също вижда и някакъв слеш и астериск. Съответно, в мозъка му става пълна каша, докато разбере какво се случва в тази линия. Малко и е прието да се използва за индекс на някакъв луп. Добре, ама ние не искаме да го ползваме по този начин.
Ние искаме за индекс да ползваме N. А пък ито ще го използваме да присвоим някакъв стринг. Е така, супер неестествено. Допълнителни точки получаваме. И една също така много добра техника е сетвайте многократно стойност на някакъв измислен вариабъл, но не го използвайте никъде. Даже сложете коментар, че е супер важно да се сетне това нещо. Аз съм бил свидетел как човек екстендва кода и той си прехвърля това сетване, без да знае, че то не се използва никъде долу. Но коментара казва, то е важно да се направи. И използвайте малко и и голямо о. Много добре се бъркат с единица и с нула. Какво говоря, за какво говоря, примера е ясен. Ще се опитам да го прочета, въпреки че доста пъти, всеки път, когато се пробваме, е много трудно. Но нека пак да опитам. Нека А е равно на L, но О от 1 е равно на 5, L 1 равно на 10. Тук всичко е ясно. А if О голямо е равно на 0, А е равно на О 1. Иначе L е равно на L 1. Голям шок. А това е прост пример. Другите основни неща в програмирането, които се използват, са функциите. Хубаво е било да се използват големи и малки букви, така наречения camel case. С camel case ясно може да отличиш отделните думи. Хора, направете си ваш кейс. Напишете я по този начин. Рано или късно той ще го прочете, да, но съм сигурен, че ще му загубим времето. Което е нашата цел. Когато пишете методи, в имената значат нещо. Може съвсем спокойно да правите повече неща от това, което значат. Ето един пример. Ако имате метода isValid, който приема параметър x, очевидно е, че методът ще валидира някаква подадена стойност. Това ще направите и вие. Но нищо не пречи да конвертирате x вътре в binary и да го сторните в базата данни. Голямо капанче. Правете професионални правописни грешки. Бъдете креативни. Ако мейнтейнър отвори вашия код и види handler opening, той веднага ще каже, значи сигурно има и handler closing. Ху, така е. Обаче пък, ако направите синтаксична грешка вътре, много трудно ще намери този метод. Всички знаем за Stack Overflow. Ползвайте го, хора. Ползвайте го безразборно. Копирайте функция от Stack Overflow и го пляскайте в кода си. Тук говорим за обем, търсим обем. Едва 10% от кодове мога да се ползва. Трябва да има. Една доста коварна техника е размествайте параметри. Ако имате функция, която ви чертае някакъв правоъгълник и за първи аргумент приема височината, за втори широчината, на следващия комит ги разменете. Позадръжте малко така, след 3-4 комита пак ги върнете наобратно. Вашия мейнтейнър не ще изглежда по този начин. Overloading. Аз мисля, че overloading е измислен точно за job security. Това е възможността да пишем функции, които са с едно и също име, но приемат различни параметри. Пишете хора такива много. Пишете ги разхвърляйте на всякъде с кода. Ингудвайте ги от външни разни библиотеки. Трябва мейнтейнъра да внимателно реши коя точно функция да използва. И дуплицирайте. Задължително дуплицирайте и разхвърляйте. Ако сте фронтенд програмист, имате някаква функция, която сетва някакво разстояние от ляво, дясно, от център, което е едно и също. Не го правете в една функция. Разделете го на няколко функции. Дублирайте кода извътре. И нещо повече, тези функции просто ги разхвърляйте някъде с кода. Вашите функции трябва да са големи. Ама като казвам големи, наистина големи. Тук търсим обем. И както и при променливите, и тук не конкретизирайте хора. Бъдете абстрактни, възможно най-много. Трябва да значат много неща вашите функции. Do job ме любима, perform it и тази, която звучи много софистицирано, perform data function, но не значи нищо. Коментарите са много важни. Коментирайте. Слагайте големи коментари. Дори може да послъгвате. Сега не казвам директно да лъжите, но ако примерно промените кода си, то не е задължено да подновите коментара си. Оставите го да се аудейтне. И вашите коментари трябва да отговарят на въпроса как, а не защо. Документирайте очевидните неща. Ето един пример. Факт е, че тук искаме да добавяме едно към и. Еми, в коментара пишем, че просто добавяме едно към и. Ако някой ви каже, че няма коментар, ще кажете, ето, има ли? Има.
Когато се декорира променлива, никога не слагайте коментар защо го правите. Ама никога. Това си е ваша работа, вие се ползвате, няма нужда другите да знаят. Любима ми камуфлаж. Тук е малко по-визуална техниката. С големите коментари съвсем спокойно може да си скриете някакви парчета код. И само вие да си ги знаете, че са там. Тук съм използвал cover схема. И се вижда, че как се отличава добре. Но ако не се използва cover схема, тук просто ще е катастрофа. Използвам също зеления цвят, за да бъда наистина идентичен към камуфлажа. И някои по-така генерални техники, които бих искал да споделя. Използвайте многомерни масиви. Ама поне триизмерни да са. И е така, хванете редовете на единия и копирайте в колоните на другия и офсетнете спирно с две, без никаква видима причина. Е така, просто да има кълбълък. Кама сутра техниката. Използвайте я. Това е при кама сутрата 117-та поза била същата като 47-та поза, с тази разлика, че жената на втората била с кръстосани пръсти. Също нещо правите с функциите хора. Дублицирайте код и правете супер несъществени разлики, извътре, които нямат никакво, абсолютно никакво значение. Мейнтейнъра трябва да се чуди коя точно да избере. И пътувайте във времето. Ако 98-ма година сте използвали една функция, не я махайте. Нека да стои там. Ако ви кажат, примерно, за какво си оставаш някакви кодове, винаги може да се оправдаете да кажете, не се знае кога може да ми се наложи. И влагайте хора. Трябва да се влага възможно най-много. Трябва да накарате мейнтейнъра да скупи лайтскрин. И като скупи лайтскрин, отдолу да има още хоризонтален скрол. И една линия трябва да е минимум 5 реда. Махайте спейсовете из кода. В една линия може да направите сбит праска на цялата си функция. Съвсем спокойно се постига. Дали да използваме GoTo? Това е вечният спор. Естествено, че трябва да го използваме. Значи скачат от една функция в друга, че в трета. Правете класически спагети. Мейнтейнър не трябва да знае, че ако го дръпнеш от една страна, от кой точно край ще мръдне. Наистина, като правете истински спагети. Има езици, които разрешават да не се използват отварящите скоби в блоковете. Ако е възможно, правете го. Допълнително ще объркате програмистите. Ако имате възможност в фирмата, изберете език за програмиране, който никой друг не знае. Единствено и вие. Така само вие ще може да го оправите и никой няма може да прави код ревю. Шефа знае най-добре. Ако шефа е казал, че следващия проект ще се пише на Паскал, слушайте го. Нещо повече, научете и вие Паскал. Особено ако той е с по-голям стаж от вашия, вие как мислите, че ще остана на тази работа? Job security. Друга техника, не прекомпилирайте хора. Направете следния капан. Къметнете няколко синтактични грешки, е така в кода на случайни места, пръснати, не прекомпилирайте. Като дойде мейнтейнъра след 2-3 месеца, като се направи неговия екстеншън и като тръгне да компилира, ще бъде в шок. Ще загубим допълнително време на него, което е и нашата цел. Правете го така, както само вие се знаете. Тоест, ако имате чук в ръка, то третирайте вашите проблеми като пирони. Няма смисъл да мислите логично, бъдете креативни. Използвайте, включвайте third party libraries в кода си, задължително, но не го ползвайте. Не ги ползвайте. Даже нещо повече, направете си ваши собствени library. Магически масиви. Ако имате променливи, които са от различен тип, няма нужда да хабите отделна променлива. Винаги може да използвате един масив и да си ги нашарите вътре. Естествено, почвате от двумерен масив. Защо от две ли? Няма логика защо. Просто трябва да има офсет. Ето примера. Имаме булеви, имаме стринг, имаме интеджери, флот и задължително, ама задължително някъде в средата, присвоете просто шестия да е равен на втория. Е така, що да не. И при използването ми го рефервайте ги директно. Ето го следния if. Не съм сигурен, че мога да го прочета, но след като влезете в него, просто може да копирате колоната трета във втората и с една лека промяна извътре, защото нещо не ви допада точно. Страхотно. Използвайте точка и запитая. Има езици, които разрешават на всеки ред да слагате точка и запитая. Какво имам предвид? Ето го примера. Това с допълнение, с лоши indentation, няма абсолютно никакво четене. Вашия метеда не ще изглежда по този начин.
И пак вложени. Вложени switch кейсове. Това е просто красота. Ето, вижте го. И това е само просто структура. Днес не изглежда много красиво, иначе в кода се изглежда като някой самолетче. Допълнително ще спечелим точки. Както казах, сетвайте variables в кода ви, без да ги ползвате. Обаче по някой компилатор се прави много умен и казва така и така, имате тук variable, който не се използва. Бъдете по-умен от компилатора си. Присвоете я на себе си. Дали да използваме вършен контрол системи? Ами вършен контрол системите е Git. Това са за аматьори хора. Създайте свой собствена такава система. Като използвате вълшебните окончания и допълнително с комбинация с симлинкове. Ето няколко примера. API gen, gen 6, old 2, много любимо мое е latest table 8. И latest table 3 може да го линкнете към gen 6, защото така е вашето, това е вашето мислене. Unit тестове. Като цяло тестовете са не са с аматьорите. Ние искаме да правим бъгове, но не обикновени бъгове. Ние искаме да правим бъгове, които QA да не знае кога са интродуцирани. Той трябва да се чуди във времето, кога се е случило това нещо. Затова юнит тестове никога. Дори регресиите са в основата на Job Security. Любимото ми нещо е, когато QA каже, добре, това не го ли оправихме преди 3-4 релиза вече. Перформанс тест. Колко е бърза нашата програма? Това нас не интересува. При време имах един приятел, който беше винаги с бавен компютър и приходеше при баща си и казваше, добре, тайте, дай малко, дай някой лев да го апгрейдим, това да направим. И той каза, добре, за какво ти е? За какво ти е такова? Еми, по-бързо да стане. И той, баща му отговаряше, ще чакаш ли, човек? Бърза работа имаш? Ще чакаш. Ние сме същата работа тук. Ние бърза работа нямаме. Та, Job Security също мога да направите и като Database администратор. Някои така дребни примерчета. Слагайте кирилица в имената на таблиците, хора. А още по-коварно е името на таблица да ви е на латиница, а само буквата А да е на кирилица. Това не се вижда. И програмиста, като тръгва да я реферва, много време ще загуби. Същия успех ще постигнем и ако ползваме space в името на таблицата. Правилото за еднобуквието вържи и тук. Първете алиас с една буква. Това нищо няма да говори на човека, който дебъгва. Outer join-овете няма нищо по-объркващо от outer join-ове. Ползвайте предимно тях. Ако пък сте майстор на процедурните езици, на PLP, SQL функциите, пишете големи хора. Големи функции вътре. Цялата бизнес логика на апликацията вкарайте в базата данни, ако можете. И при DevOps също положението е доста добре. Има едно нещо, което използваме като DevOps и това е Bash. Както го наричаме ние, башовизъм. Bash е като изолир баната в реалния живот, хора. Значи, кое е нещо, което не може да се направи с Bash, се оправя с повечко Bash. И тук говорим за по 3000 реда Bash скрипт. И пак, бъдете генерални. Използвайте имена като супер любим мой е fixeverything.sh. Bash също има one-liners, които доста време биха позагубили на хората, които не са запознати. А това е съвсем прост пример за проверка за съществуването на дадена директория. И когато използвате Bash, запознайте се с спецификите на Bash. Не е някакъв генерален програмист да ми дойде и веднага да ви дебъгне проблема. Той трябва да се запознае с дълбините на Bash. За какво говоря? Ето една функция, която ще ни преобразува стринга в малки букви. Тук оператора е две запитайки. Не съм намирал логика, но това е положението. Ето го и резултата. При uppercase положението е доста по-логично. Там имаме едни стрелки, които сочат нагоре. Това е като едно време пишещи машини, за да направим голяма буква, ние трябва да повдигнем. Оттам идват и тези оператори, поне аз така си го обяснявам. С reverse case пак са тилди, които са супер специфични. И най-любимата ми функция на Bash, която маха спейсове отпред и отзад. Ето това е схемата. Аз си мисля, че дъщеря ми просто се е набрала рандъм на клавиатурата и се е родила тази функция. Колкото и пъти да се опитам да я разбера, никак не се получава. Няколко първо гимнастики. Първо също имат one-liner, които така доста време биха загубили на хората, които не са запознати с езика. Ето един съвсем прост пример. Следната команда ще ни пробори колко пакети са минали през IP-тейбъл с руловете.
Тук няма смисъл да обяснявам за какво става въпрос. Има доста по-сложно, но няма смисъл да ви губя времето с тях. И сигурен съм, че има доста по-лесен начин, но ние не търсим лесен начин. Ние искаме да загубим времето на колегите си. В Bash също може да слагаш условия в края на... може да слагаш условия в края на реда. И сега представете си, че имате от тези 5, 6, 10 редови линии, все спокойно може да сложите ивчето или леса на края на реда. А защо не и двете? Търнари оператори. Тук не важи само за първо, тук важи за всички езици. Използвайте ги, хора. Използвайте ги и ги влагайте възможно най-много. Ето го резултата. Аз не мога да го разбера, честно казано. Накарайте вашия мейтендър да изпадне в тотален шок. Трябва да изглежда последния начин. И как да разберем дали колегата ни работи за Job Security? Това са цитати от реалния живот, които съм срещал. Първия. Не го пипай, ние без това ще го махаме скоро. Качи го така, пък после ще го оправим. И 13 години по-късно, кой го писа това във реч? И ако трябва да продължа в този ред на мисли, няма нищо по-хубаво от един объркан QA и един изнервен ментейнер. Ако този човек се е паднал да бъде ментейнер точно на вас, той трябва да е запознат с цялото ви творчество. Той трябва да знае от първата до последната линия код в фирмата ви. Но, честно казано, ако трябва да бъда по-сериозен, истината е съвсем друга. И колкото и да си мислим, че сме незаменими във фирмата, така или иначе, тя ще продължи да работи и без нас. Ако криете кода си и правите разни капани на колегите си, рано или късно хората ще навържат парчетата и ще ви разберат, що за бокук сте и днес на щаните е супер ненужен. Вместо това, хора, споделяйте знанията си. Споделяйте знанията си, дори направете нещо повече. Автоматизирайте работата си. Автоматизирайте работата си, тренирайте другите как да го правят. Направете работа си наистина ненужна. И да, тя ще стане ненужна, но това не означава, че ще ви уволнят. Напротив, най-вероятно ще бъдете промотирани. Благодаря. Благодаря за съветите. Мисля, че определено, ако ги следвам, ще седа на тая работа завинаги. Нали, не, че не искат да му вълнат, ама няма да ми дам. Така, имаме ли някакви въпроси? Така? Значи, сигурен съм, че ще ви се случи някъде да направите още веднъж тази лекция. Пожелавам ви го от все сърце. Един съвет, там имаше някакви слайдове за Кама Сутра, за да още по-въздействащо някоя картинка да сложите. Сигурен съм, че публиката ще оцени. Първо. И второ, по отношение на едноредовите програмни фрагменти, за да не се обидят системните администратори, съм сигурен, че тук има такива в залата и те в момента, в който показахте този слайд, така сигурно са изтръпнали. Е важно да се обърне внимание, че има разлика между едноредов код, който пишем, за да свършим нещо набързо, и едноредов код, който остава да живее във времето. И двете неща са различни. Освен това, езиците за програмиране Bash и Perl, те просто са такива. Значи, със същия успех може да кажем, не пишете на Haskell, защото кода изглежда ужасно, но има доста аргументи за това да се ползва Haskell. Другият въпрос е, че в момента естествено е възприето в световен мащаб и съвсем така упростяване на конструкциите на езиците, за да може все повече хора и все повече хора да почнат да програмират. И това, че един код е структуриран и написан на Python, изобщо не означава, че ще е ясно какво това означава. Така че просто така една малко закачлива забележка за едноредовия. Иначе при всички положения писането с конюнкции и дизюнкции, това може да го обсъдите с математиците, защото в крайна сметка те обичат да изразяват нещата с конюнкции и дизюнкции, т.е. тези ендове и орове, и за тях е съвсем натурално да мислят така. Също така феновете, които пишат на R, ще се съгласят, че един странно изглеждащ код всъщност може да свърши някаква работа и понякога краткия запис има смисъл, но естествено, когато сме в работна група, трябва да щадим останалите, все пак и те да имат някакъв шанс да живеят. Иначе всичко друго е прекрасно. Поздравление. Благодаря. Само да коментирам. Съгласен съм, че езикът е такъв и той просто така е структуриран, но понякога комбинацията на няколко такива специфики наистина правят кода доста труден за поддръжка. Но да, съгласен съм с това, което казахте. Благодаря за което. Ако имаме други въпроси на микрофона? За QA не казахте нещо. Ако сме QA, как да станем неуволняеми?
Еми, нямам, не съм бил QA. Аз работя от другата страна. В смисъл, да. За QA може, примерно, логовете и тест сценариите да са на някакъв неразбираем език от сорта на испански, много добри диалекти има там. Съответно и Google Translate може да се оправи. Тук казаха за пример, аз мога да дам един пример от една държавна компания, където искаха да сменят мейнтейнера на кода, защото те си бяха получили кода на диск, естествено. И съответно направиха запитване към нас. Получихме кода, гледахме го, отворихме Google Translate, за да разбереме какво пише в системата. След това пратихме един от хората ни на курс по испански, за да разберат променливите какво означават. И в крайна сметка се отказахме и те преподписаха договор с испанската компания. Значи тези техники са доста успешни, които споменаваме. Аз това съм го играл с турски. Много е неприятно. Добре, други въпроси? Да, имаме. И аз съм го виждал това с турски, е уникално просто и в този момент се хваща. Между другото, който следи Hacker News, наскоро излезе един експериментален език, където се пише на арабски и то е много интересно, защото поставя под въпрос по какъв начин влияе латиницата и английския изобщо като език, който е възприет за изразяване на програмния код. И тук има един контрапункт, ако мога да наръка, че ние, пишейки много код, на моменти си забравяме родния български език, така че моят апел е да си общуваме на български, кода ни да бъде на разбираем език и дори да ни се наложи нещо да е на някакви други езици, като например френски, испански и т.н., което също съм го виждал в практиката и наистина много е странно. Или да създадем речник за хората, които ще се качат в екипа, или просто да не го правим, осъзнавайки, че по този начин бием една така подсечка и ги караме да се чувстват много зле. По отношение на останалите аргументи, които изложихте, може би е редно в края на лекцията, понеже очевидно тя е хумористична, обаче смях, той не е за чужда сметка, за сметка на всички, които работят в някаква такава среда. Всъщност един голям апел да не се бунтуваме срещу проявата на неадекватност и да обръщаме внимание на колегите си, дори това да води до риск за загуба на нашето работно място, защото ако ние отвътре не се опитаме да променим организациите, те отвънка няма да се променят. Така че това е апел и към всички, които са тук в тази зала. Просто обърнете внимание на колегите си, че това просто не е готино, което те го правят и когато оставят код от 90-та година да съществува, то е ясно, че и локомотивите от 64-та още се движат по българската железница, обаче има някакви предимства на това да има влак стрела между София и Пловдив, може би някой ден и ще го разберем. И по-добре да го разберем ние, докато сме все още на този свят, не, никога да не се случи. И това е такъв мислене, нали, кога, колко може да се промени. Винаги менеджерите ще ви кажат нещо, ако работи, не го пипайте, обаче има и други аргумент, че нещо, когато е писано през 75-та година, става твърде скъпо за поддържане след това. Така че има и контраргумент. Да, абсолютно съм съгласен с това. Затова се опитах така накрая да бъда малко по-сериозен, нали? Точно с такъв тип апел. Добре, други въпроси? Аз имам един въпрос. Добре, а в крайна сметка какви са начините процесно да се борим с това? Нали, първо чисто култура на екипа, но нали, има други неща като статик код аналайзери, което поне някаква част може да хванат код ревюта и така нататък. Има ли някакви други неща по-конкретни, които можеш да разкажеш? Пак нали, тук казвам, че основното нещо наистина е културата на екипа и това, както вече казаха, ако видиш някъде кофти неща, дигни ръка, кажи това не е окей. Да. Значи, точно как да бъдем по-добри, точно като не правим това, което показах. И другото нещо е, когато видите такива парчета код, не ги просто ги заобикаляйте, защото има хора, които просто свършват работа в кода и сейфат и напускат. Просто ако видите, че в мястото, в което вие пишете, около него има неща, които не са ясни, не са написани, просто ги пренапишете. Да, ще загубите малко повече време, но дългосрочно наистина ще го направите по-добре и по-лесен за поддръжка. Така че не заобикаляйте проблемите. Директно си ги оправяйте. Това е едното, което бих препоръчал. И тук може би е другия момент, в който се повдига това, като просто някой казва, бизнеса не ми дава време да си оправя кода. Или което отново да. Може би е чисто културно девелопер и той да баунсне и да каже не всъщност. Няма как да става. Зависи как се аргументираш пред началството, така да се каже.
ако използваш добра аргументация и го представиш проблема, понякога може проблема да го представиш като малко по-сложен човек. Така може да преувеличиш с цел наистина да спечелиш това време, за да, напиш, да го напишеш като хората. Супер, чудесно. Последни въпроси? Няма. Още веднъж моля аплодисменти.